парната зала. Противоконституционен ли е законопроекта? Това е началото на една качествено нова система, в която прокуратурата като институция ще има достатъчен авторитет. Българското народно събрание току-що призна от първата политическа сила, че ще приеме противоконституционен закон, че един служебен министър е подчинил Народното събрание и съдебната система. След Има такъв народ и ДПС заявиха подкрепа за проекто кабинета Габриел. Търсят се 5 гласа за мнозинство. Вие ще подкрепите ли първия мандат? Да, естествено, да. Ние се отнасяме много сериозно към тази тема. Близо 48 000 12-класници се явиха на матурата по български език и литература. А екип на НОВА разкри как се търгуват правилните отговори за зрелостници. Искам да подчертая, че тези отговори не са за пълна шестица. За колко са? На теста отговорите? За 4 или 5. Огромни щети след наводненията в Италия. Хиляди хора са в неизвестност, а 2-годишно дете беше спасено като по чудо. Момиче с български произход в битката за Мис Италия. Добър вечер, започват централните новини на Нова Нюс. Депутатите приеха първия си закон на първо четене месец и половина след първия пленарен звънец. Знаково, в разгара на войната в прокуратурата, народните представители одобриха със 191 гласа за механизма за контрол над главния прокурор. Не липсваха и разгорещени спорове. Мия Димитрова с обобщението сега. Добър вечер. Докато текат скандалите в прокуратурата, депутатите решиха да действат ударно, след като вчера в правна комисия приеха на първо четене почти единодушно предложените промени в наказателния кодекс и в закона за съдебната власт. Днес това се случи и в пленарната зала. С 191 гласа за народните представители приеха предложените промени от Министерския съвет, с които се предвижда да бъде въведен механизъм за разследване и контрол на главния прокурор. Такива промени бяха предложени и от партия Възраждане, те обаче бяха отхвърлени. Друг важен законопроект, който беше разгледан и приет на първо четене в пленарната зала днес, беше този за промените в съдебната власт, с които на практика се улеснява режима, с който може тримата големи в съдебната власт да бъдат отстранявани. Сред бурята от взаимни обвинения и искания за оставки в прокуратурата, Народното събрание реши ударно да промени наказателно-процесуалния кодекс и да въведе механизъм за разследване на главния прокурор. Проектът е на правосъдния министър Крум Зарков. Защото ако има дори един човек, за който не важи върховенство на закона, то не важи за никого. Едно от основните предложения е съдия, който да бъде избиран за ад-хок прокурор и да има правомощия да разследва обвинител номер едно. Реформа, която да не позволи повече в България да има главни прокурори като Татарчев, Цацаров и Гешев. В правна комисия законът беше приет почти единодушно, но в зала се чуха обвинения, че текстовете може да се окажат противоконституционни. Около 50 висши магистрата казват, този закон не става. Ние имаме мнението на министър Зарков и неговия заместник. Ако господин Зарков излезе прав и се окаже, че той е по-прав от цялата съдебна система, той заслужава да стане президент или най-малкото министър-председател на България. Българското народно събрание току-що призна от първата политическа сила, че ще приеме противоконституционен закон. Това е едва ли такъв абсурд се е случил в българския парламент, от когато той съществува. Въпреки този спор, предложенията на правосъдния министър за контрол на главния прокурор бяха приети с 191 гласа за и 33 въздържал се. Когато прокурорите ги е страх от шефа и започват да усещат, че шефа се клати, идва нов шеф, вие имате ли усещане за независимост на провеждането разследване? Освен тези текстове, бяха приети и други предложения. Според тях, тримата големи в съдебната власт да се избират и освобождават от пленума на ВСС с обикновено мнозинство от 13 гласа, а не както досега с 17 от 25. Депутатите обсъдиха и текстовете, предложени от Възраждане, но не ги одобриха. Ако приемем вашата логика, че може един съдия временно да става прокурор, можем ли да приемем, че можем примерно да превърнем пък един
прокурор в съдия. Освен тези законови промени, бяха направени и други в закона за съдебната власт. Според тях, тримата големи в съдебната власт да се избират и освобождават от пленума на ВСС с обикновено мнозинство от 13 гласа, а не както до сега с 17 от 25. За новините на Нова, Мия Димитрова. Изтича срока по първия мандат. В понеделник ГЕРБ СДС трябва да представят попълнена папка с имена на министри пред президента Румен Радев. От Движението за права и свободи обявиха, че ще подкрепят кабинет на Мария Габриел. Ден по-рано подкрепата си заявиха и от Има такъв народ. А лидера на първата сила в парламента Бойко Борисов дори предложи да се търси конституционно мнозинство. Дни преди да изтече срокът на първия мандат, все още не е ясно дали ГЕРБ СДС ще събере нужната подкрепа за съставяне на кабинет. А Бойко Борисов отново протегна ръка към вторите в парламента. Конституционно правителство също е вариант. От промяната на Конституцията също изисква поне 160 гласа. Така че в следващите няколко дена може да се направят още совалки по тази тема. От Продължаваме промяната, Демократична България контрираха. От наша гледна точка, възможната реализация на такъв мандат, който да бъде фокусиран върху необходимостта от конституционна реформа, е логично и очевидно, че може да бъде само втория мандат. Вчера от Има такъв народ обявиха, че казват да на експертно правителство. ГЕРБ не е получил категорична подкрепа. Слави това, което заяви, че ние ще подкрепим експертен кабинет, така че той няма да е на ГЕРБ. Христо Иванов говори за конституция, конституционно мнозинство, но е хубаво някога и да поработи, защото и адвокатския му стаж, доколкото знам, е 0 часа. Мандатът на ГЕРБ СДС ще получи гласовете на ДПС. Да, естествено, полагаме усилия да има изход от политическата криза в България. А Мария Габриел благодари за подкрепата. Все още разговорът кой кои министерства ще поеме не бил воден. Партиите, които ме подкрепят, имат готовност за конституционна реформа. Сега е момента тези, които я искат, да се присъединят. Ако се вземат депутатите на ГЕРБ, СДС, ДПС и Има такъв народ, това прави 116 гласа. Недостатъчно за мнозинство в залата, което да избере Мария Габриел за премиер и да подкрепи правителството й. Освен ако не бъде свален изкуствено кворумът или бъдат намерени липсващите 5 гласа. Ние притеснение нямаме. Сега живота е пъстър, но аз лично не очаквам някой от нашите депутати да гласува за първия мандат. Докато си играеме тук на войни и на подобни неща, държавата отива в канала. 100 пъти го казваме. И що трябва да е само наша отговорност? Тя е на всички. В следобедните часове на дълги разговори в председателския кабинет бяха лидерите на ГЕРБ и Продължаваме промяната, Демократична България. Какво са си казали, не стана ясно. За новините на Нова, Наталия Герджикова. Сега извън политиката 47 000 12-класници се явиха на матура по български език и литература. Въпреки мерките за сигурност и тази година търговията с отговорите вървеше с пълна сила. А екип на Здравей България позвани на една от многобройните обяви и получи отговорите от матурите. Още за схемата сега от Анна Ангелова. Положени усилия, много пари за допълнителни уроци или срещу 100 лева можем да чуем верните отговори в слушалка в ухото си по време на матурата. Така бе равносметката, до която достигна екипът на Здравей България, който вчера избра една от офертите в интернет и се свърза с продавач на верните отговори на матурите. И точно каквато беше оговорката, днес те с началото на изпита започнаха да получават отговорите един по един. По-късно през деня стана ясно, че те са същите като тези, публикувани в следобедните часове от Министерството на образованието и науката. 5 от тях обаче бяха грешни. Точно каквато беше първоначалната уговорка с продавача. И въпреки, че от Образователното министерство отказаха през днешния ден да разговаряме с просветния министър професор Сашо Пенов, в късните часове на деня те ни изпратиха позиция, в която съобщават, че са сезирали компетентните органи по случая. Ден преди първата задължителна матура по български език за 12-ти клас. В сайт намираме оферта за неподготвените зрелостници. Отговорите на 40-те тестови въпроса на цена от 100 лева. Продавачът обяснява схемата. Била използвана многократно. Трябва да имаш бръмбър, слушалки и човек, който ще ти диктува. И също трябва да ми изпратиш номера на човека, който ще ти диктува, за да мога да му пращам отговорите от Viber или от WhatsApp. Обещанието. Отговорите ще дойдат
от учител. Учителят, който ще решава матурата, той по какво е учител? В смисъл, ще я реши ли адекватно? По български ще. Тя я решава, тя го снима и тя ми го праща. Тя само една учителка ли? Те си ги получават. Има и други учители, които са в тази схема. Срещу 100 лева ще получим отговорите, но с умишлено допуснати грешки в тях. Искам да подчертая, че тези отговори не са за пълна шестица. За колко са? На теста отговорите? За 4 или 5. По принцип аз, понеже преписвах миналата година, скарах 4,60 и нещо. Предлагаме да платим повече от 100 лева, за да гарантираме по-висок успех. Човек, тя не са навива, разбираш се, тя просто веднъж ги прави, колкото и да ми доплазиш, тя няма са навива. Та жена, знаеш колко много пари си печели на нея, не и пока дали ще й плащаш двойно или тройно, тя си ги избива много тя пари, тя буди пари прави от това нещо. Как става заплащането? Не са притесняем, може и след матурите. До плащане не се стига, но минути след като първият модул от теста е разданен, получаваме и първите отговори. 8 часа по-късно Просветното министерство публикува както теста, така и верните отговори. Сравняваме ги с тези, които сме получили. 35 верни и 5 грешни отговора. Или 58 точки от максималните 70 за тестовата част. Тоест, оценката ни би била много добър. Свързваме се отново с жената, която ни изпращаше отговорите. Защо продавате матурите? Това е престъпление. Всички го правят. Ай, чао сега. Попитахме Министерството на образованието. Как се допуска да изтече вариантът за матурата след изтеглянето му? И кой може да съдейства в подобна схема? Получихме само писмена позиция. За да не се допуснат злоупотреби с информацията, касаеща държавният зрелостен изпит, той е разделен на три модула, които се изпращат по различно време в училищата, където се провеждат матурите. Беше ни припомнено и как се третират зрелостниците, които преписват. Ако зрелостник преписва или изнася извън залата изпитни материали и информация за съдържанието им, се отстранява от изпитната зала и работата му се анулира. Малко по-късно от Министерството съобщиха, че са сезирали компетентните органи заради информацията за изтичане на варианта и отговорите на матурата. А иначе изпита се проведе в общо 750 училища в цялата страна. Матурата започна в 8:30, а минути преди 6 сутринта беше изтеглен варианта на матурата номер 1. Така зрелостниците имаха избор да пишат по стихотворението на Петя Добарова «Посвещение» или есена тема «Живот в мрежата». Репортаж на Запрян Запрянов. Ето започна с пожелание към зрелостниците. Успех, спокойствие и разум. И продължи с жребий за изпитния вариант. Теми за 41-ва задача 1. В столичното 51-во училище първите зрелостници пристигнаха час и половина преди началото на матурата. Сред тях е и Иван. Ти самия чувстваш, че се подготвя. О, ма разбира се, аз съм готов още от преди 12 години. Вече съм го измислил. За да го приемат в желания университет, му е нужна висока оценка на днешната матура. Продължаваме като програмист с информационни технологии и ще занимаваме с софтуерно инженерство. За зрелостниците най-ключова за оценката ще е последната задача. Кой автор си пожелаваш и кое произведение? Да кажем Спасова могила. Прочитам проза. Проза? Да. Пожеланието на Таня беше изпълнено. Тема на интерпретативното съчинение се оказа пътят на посвещаването в любовта. По стихотворение на Петя Добарова, зрелостниците можеха да изберат и друга опция. Есена тема «Живот в мрежата». За мен беше доста добър вариант автора Петя Добарова, защото ние от нашето училище ни бяха завели на филма за Петя Добарова. Лично аз писах есе, защото аз цяли си живот съм се занимавал и съм израснал покрай компютри. За новините на Нова. Запрян Запрянов. А разследване в темата на Нова показва как в държавно училище може да работи схема за частни занимални, за сметка на децата и родителите. Журналиста Марията Николаева и екипа й проследиха родителски сигнали за голямо столично училище, което принуждава децата да посещават платени занимални. Родители потърсиха съдействието на екипа ни и сигнализираха за нарушение в училищното образование. Твърдят, че вместо полагащата им се държавна и безплатна занималния в държавното училище, децата им биват насочвани към платени, в които преподават класните им ръководители. Родителите се страхуват, защото
няма друг избор. В тези занимални преподават учителите им, класните ръководители. Така ги финансират, подпомагат и са си приятели. Те изключително много се пазят и се защитават. Самите родители защитават това нещо, което е абсолютно нарушение. Държавата в крайна сметка дава пари всеки един клас да си има занимални от първи до четвърти клас. Насочваме се към една от занималните. Тя е на няколко преки от училището. Вече сме установили и потокът от деца, които всеки ден прекосяват улиците. Никъде на входа не е обозначено, че има занималния. Нито на входните врати. Намираме занималнията. Търсим Боряна, но се оказва, че днес отсъства. Тя е администратор на занималнията, казват колегите й. И класен ръководител на един от класовете. Препоръчват ни госпожата, която ще отговаря за нашия първокласник. В момента тя е и класен ръководител на един от четвъртите класове в 139-то училище. Сядаме на разговор с госпожата, която ни обяснява предимствата на частната занималня и в детайли ни разказва как протича деня на децата. Аз преподавам английски в училище, начална педагогика с английски съм. Тези, които сме начална педагогика с английски, двама учители сме на В-клас и на Б, които ще бъдат следващата година, си преподавам английски в класовете. Съответно и тук в занималната си ги преговаряме си и учим и по английски език. Няма родител, който да е поискал държавна занималня и това да му е отказано. Вие обаче предлагате платени занимални. Училището пренасочва своите ученици към платени занимални. Долу на таблото на родителите има всякакъв вид образователни услуги, които се предлагат. Вярно ли е, че тези частни занимални се ръководят от класните ръководители на съответно първи, втори, трети и четвърти клас? Имам учителки, които работят в частни занимални около училище. Закона това го позволява. Това е конфликт на интереси. Класната да преподава платено на своите ученици. Не, на свои ученици не преподават. За становище потърсихме Министерството на образованието и науката. Те се самосезираха след сигнала ни и заявиха, че започват проверка по случая. Код червено за опасно време в редица региони в Италия. Наводненията в северната част на страната до момента са взели поне 14 жертви. 20 000 души са без дом. От консулството в Италия съветват българите да се въздържат от пътувания, защото се очакват още валежи. А по информация на Нова, във воден капан са попаднали български шофьори на тежкотоварни автомобили. Наводнението събужда тази нощ българката Елена Периолска. Еми, аз съм в Чезена, в най-засегнатата част на Северна Италия. Тук имаме река, която се казва Пишателло. Излезе през нощта в 4:45 сутринта, излезе от коритото и зала целият квартал. До преди минути пожарната изпомпва водата от дома й. Остава в него, но я е страх, защото в идните дни се очаква още дъжд. Аз съм на 45 за пръв път. Виждам такова нещо и такава паника в хората. Но нещото, което най-силно ми направи впечатление е колко си помагахме всички тук в квартала един на друг, кой с каквото може. Наводненията активираха над 300 свлачища, 23 реки преляха. Повече от 400 пътища са разрушени. На един от тях се озовава и шофьор на ТИР от България. Те нали, блокиран на пътя, поради паднали дървета. Слава на Бога отново казвам, то е добре и всичко е наред с него. До момента в консулството ни в Милано не са получени сигнали от други българи. Ситуацията е доста критична. Днес се установи, че жертвите са 14. До вчера бяха 9. Десетки спасителни екипи оказват помощ на пострадалите. Пожарникари спасиха 2-годишно детенце, което се оказа блокирано в една от наводнените сгради. Детето беше извадено с помощта на хеликоптер, след като пожарникар се спусна с въже до балкона, където живеело детето. Наистина е невиждано. Сравнява се по мащаби с земетресение. Подобно наводнение не е имало в последните 100 години. Евакуацията на хората в най-пострадалите провинции южно от Болония продължава. Дори музеите се превърнаха в дом за хората, останали без покрив.
Sono coccolata, siamo coccolati tutti quanti. Щастлива съм, че съм тук. Всички сме щастливи, но в същото време се чувствам зле заради цялата тази вода, която ни наводни, заради хората, които са загубили всичко. От днес регион Емилия-Романия активира безплатен телефон за информация на гражданите във връзка с наводненията. Българското консулство също има спешна телефонна линия. За новините на Нова, Благойти Целков. Да изтощят руската военна машина, това се заканиха лидерите от G7 на срещата в Япония. Инвазията на Русия в Украйна отново доминира форума, който събира най-развитите икономики. Другата основна тема е борбата с промените в климата. На фона на заплахите от Русия за употреба на ядрено оръжие, Япония събра лидерите на G7 в Хирошима. Там Съединените щати за пръв път в историята използваха ядрено оръжие. Като напомнене за унищожителните последици, лидерите посетиха мемориала на мира, единственото здание в града, оцеляво на мястото, над което е взривена бомбата. Двустранните срещи започнаха още вчера, но официалното начало на форума беше тази сутрин. Светът е изправен пред множество кризи, като климатичните промени, пандемията и руската инвазия в Украйна. В тези условия страните в G7, които споделят общи основни ценности, трябва да търсят ефективен отговор на предизвикателствата. Трябва да дадат пример на света. Обсъждат се конкретни мерки, като забраната да се търгува с диаманти от Русия, която въвеждат Европейския съюз и Великобритания, но също по-общи проблеми с ефективното налагане на санкциите. Анализ на износа на Германия, например, показва значително увеличение на търговията с държави съседни на Руската федерация. Това означава, че стоките пак достигат до Русия, но чрез съседите като посредници. Изненадващо беше съобщено, че Володимир Зеленски ще дойде лично на форума в Япония. Това ще стане в неделя, след като днес Зеленски също без предварително обявяване се появи на срещата на Арабската лига в саудитския град Джеда. На срещата се взимат много важни решения. Присъствието на нашия президент е ключово, за да защити нашите интереси. Във връзка с климатичните промени се търсят конкретни мерки, които да премахнат субсидиите за изкопаемите горива. Те изкривяват пазара на енергия и пречат на по-бързото и ефективно въвеждане на системи за използване на възобновяемите източници. Сега следва историята на едно момиче от Белоградчик, изоставено след раждането си, но няколко години по-късно осиновено от италианско семейство. Подигравана заради външния и вид и по-тъмният цвят на кожата тогава, днес 23-годишната Зари е само на крачка от големия финал на конкурса Мис Италия. Ева Костова разговаря с нея. Зари Маструцо, представителка на район Калабрия и полуфиналистка в тази годишното издание на конкурса, чийто финал предстои. Майка ми е била на 16, а баща ми на 18. Родена съм преждевременно, а после са ме дали в дом за деца, лишени от родителски грижи в Белоградчик. Когато растеш без родители, обаче се научаваш да се защитаваш, да се биеш и си мислиш, че този начин на живот е нормален, защото не познаваш друг. Когато ми казаха, че ще бъда осиновена, бях на 9. Представиха ми една италианска двойка. Той инженер, тя университетски преподавател и ми казаха, че това са моите нови родители. Месец по-късно семейство Маструцо отвежда Зари в Южна Италия. Вкъщи я обсипват с много обич и внимание. Навън обаче е различно. Като малка бях грозна. Подиграваха ми се, че приличам на момче. Бях и пълничка. Имаше и расистки обиди заради тъмната ми кожа. Първите години бяха ужасни, но с времето го превъзмогнах благодарение на майка ми, защото баща ми почина. Чувстваш се повече българка или повече италианка? И двете поравно. Ако в чужбина те попитат откъде си, какво отговаряш? Първо казвам от какъв произход съм, а после и къде всъщност живея. В България Зари се е връщала само веднъж, още като малка. Сега мечтае да го направи отново, но не и преди полуфиналите на Мис Италия в края на лятото. Ако спечели нейния, момичето от Белоградчик ще представи Калабрия на големия финал през септември, който ще бъде излъчен наживо по италианската обществена телевизия. Сега следват спортните новини и прогнозата за времето. Приятна вечер!